Днес има 4 круиза в Барселона, като капацитета на пристанището е 7 круиза едновременно могат да акостират тук. След 2 години Барселона град въведаха нова наредба, с която искат да ограничат круизите до 5 максимум, тъй като се колапсира града и централната част. Ние се намираме на най-натовареното круизерно пристанище в Европа по брой круизи и капацитет на пътници. Това е третото най-натоварено пристанище за пътници в света. Вляво на нас е един известен хълм тук в Барселона, казва се Монтджуик или Еврейския хълм. Мост, който виждате вляво, се отваря, за да могат круизи понякога да минават тук. Някои от тях акостират и пред нас тук, където се вижда една сграда вдясно долу, която е Световният търговски център и има и хотел. Днес футбол клуб Барселона на Олимпийския стадион ще играят срещу Осасуна. Играчите на отбора на Осасуна са в този хотел, вдясно долу, където е средната метална кула. Видях има автобуса там, сутринта като идвах. На хълмът Монтджуик има 2 ботанически градини пред нас. Оттам е и Олимпийския стадион. И се намират и други интересни неща, като магическия фонтан. Просната сграда с арки е била стара корабостроителница, която е превърната в морски музей. Статуята на Колумб е тук, който гордо сочи Палма де Майорка или първата суша. Днес е неделя и моловете обикновено не работят в Барселона в неделя, това и в Испания е така. Има един мол тук вдясно, който работи всеки ден в годината зад пристанището и се казва Маремагмо, така че ако нещо ще ви трябва, то ще може да купите тук от този мол. Тук се намира и аквариума, който е вдясно зад мачтите, един от хубавите европейски аквариуми в града.
трансфер е бил 60 песети, при преминаване към евро става 1 евро, за по-лесно смятане. Аз съм в Барселона град живея от 2002 година, март месец. Не успях да видя песетите за 3 месеца. Ла Рамбла, известната пешеходна улица, се намира тук долу в ляво. Ние ще спрем в долната част на Ла Рамбла, близо до паметника на Колумб, където ще може да се движите и ако искате да останете повече време в града, по Ла Рамбла може да дойдете и до този площад, пешеходно. Колежката Валерия ви спомена, че в 5 часа най-късно трябва да сте на кораба, което означава, че ще имате доста свободно време. Мамо светло и само се напласа и на партия. Тук са олимпийските басейни вдясно и куполите на двореца на каталунското изкуство вляво на вас. Залата Свети Георги вдясно на нас се вижда купола. Тя е концертна зала и е изградена за Олимпиадата 92. Тук пред нас е Олимпийския стадион, 50 000 седящи места. 2 пъти по-малък от Камп Ноу. Имат лекоатлетическа писта този стадион, провеждат се концерти на всички известни музиканти, които се сещате, са имали концерт тук. Отворени са вратите, ще го видите Олимпийския стадион как изглежда. Не можем да спрем. Те сега ще го подготвят за футбол. На 14-ти ще играе Барса тук срещу Валенсия. Олимпийския огън е пред вас в дясно. След малко в дясно ще видите Олимпийския музей Хуан Антонио Самаранч. Стоичков има подарена златна топка тук вътре. Освен на Камп Ноу, че има. Има и тук. Но минаваме да видите голяма част от града. Вижда се и антената на града, на дясно на планинската верига Калсерола. Там горе някакъв замък. Тя е на Норман Фостер. Най-хубавите квартали в града са в подножието на тази планинска верига, по-далеч от централната част. Колкото си по-далеч от първа линия е плажа, толкова е по-престижно в града да живееш. Нямаш морски бриз, влага и туристи и движения. Даже най-хубавите квартали в града нямат магазини и заведения. И кафета даже нямат. Раздвижиха се нещата, близко сме. Като пристигнем там, ще помоля да огледате внимателно, да не забравите нещо на автобуса. Не е загубено, просто ще отнеме много време да го получите. И като го изпращам, ще трябва да платите транспорта, което зависи какво е, може и да не излезе на сметка да се изпраща. Така че не дайте да забравяте нищо в автобуса. Огледайте внимателно нещата, да се вземете всичко ваше. Този кораб тук беше преди години най-големия в света, сега има по-голям от него, този пред нас в дясно. На MSC, той е Allure of the Sea. За мен
мен бе приятно да ви водя. Виктор Гачуров се казвам. Може да ме откриете в социалните мрежи. Ако напишете екскурзовод в Барселона, ще ви изляза на доста места. В Инстаграм, Фейсбук. Пребери се и го изговорете наново. Мога да ви дам визитки, ако идвате в Барселона или някои ваши познати. Правя индивидуални турове с различни видове транспорт, както и пешеходни програми. Така че винаги сте добре дошли в Барселона. Ще ви очакваме, надяваме се. Надявам да ви е допаднала програмата, която се организира днес. Всичко мина според мен добре и имахме и хубаво време. Така че бъдете живи и здрави по пътен вятър и Барселона отново ще ви очаква. Нашият шофьор Фернандо също ви благодари и ако сте доволни от неговото обслужване, може да му оставите нещо на Фернандо. Той ще пие една бира за ваше здраве. May I have your attention, please? The only alarm that requires an action from your side in case of emergency is the general emergency signal. The signal consists of 7 short blasts, followed by 1 long. When you hear this, is clearly indicated on your light jacket and on the back of your cabin door. If you hear the general emergency signal at any time, even if the ship is in port and you don't notice any danger, please proceed immediately to your cabin. Your cabin key will always work, even in case of a total blackout. Wear warm clothes and flat shoes, and hat if you haven't. Do not forget glasses, medicines, your ID, and custom card. While I am talking to you, the muster station personnel are showing you how to correctly wear your electric light and how the emergency light works. The light turns on automatically when in contact with the action. A whistle is also part of the light testing to attract attention if needed. If you are not able to reach your cabin and you are thrilled without a light check, verify checking first. Children will be provided food. During an emergency all light to prepare an embarkation day. The order of abandoned ship can only be given in a clear voice via public address or private message. In case it is necessary to abandon the ship, you will be escorted by the muster station staff to your lifeboats. Once there, please follow the instructions of the lifeboat crew. On board a ship, the most significant threat is fire.